Здравейте! Нашата специална среща на кафе на връх Коледа беше с великата Стоянка Мутафова и дъщеря и Муки. Ясно е, че живота им нямаше как да се побере в едно предаване, затова днес правим това специално издание на кафе с тях. Приятно гледане! Да кажеш, добре дошли на кафе на Стоянка Мутафова и Мария Грубешлиева. Здравейте, добре ми дошли и двете. Толкова ми е хубаво, че сте тук. Здравейте. Благодаря. Здравейте. Благодаря. Майка ми беше страшна безбожница. И аз от нея, баща ми беше така на средата. Винаги казваше на майка ми, спри вече с това безбожие. Така не може. Верно, неясно е. И на мене не ми е ясно. Но аз непрекъснато мисля защо, какво, как. Моят въпрос е такъв, като я лягах вечер сама, се питах, къде си, Господи? Ела ми, кажи, бела, подскажи ми с нещо, ми подскажи. Че те има. Че те има. Един път ми подсказва обаче. Да. Правиха ми много големи спънки за заминаването в Прага. Трябваше да отида при Робърт Роснер, първи мъж. Това са моите големи любови. Той и Нейчо Попов. Да. Двамата. И тук спънки. И една нощ аз се помолих на Господ. Тогава се сетих, да, че някъде, може би, в Вселената има Господ. Да. И се помолих към Господи, моля се, ако ти има някъде, помогни ми да си отида при Него. Обичам го, не мога без Него. И тази нощ аз сънувах не конкретно, че отивам там, но много красота, много цветя, някаква градина, където никъде я няма, като че и райската градина. С много цветя, и то цветя, каквито не съм виждала, чието аромат аз усещах в съня си, защото това беше сън. Някакво богатство на сънуване, такова едно невероятно. И когато се събудих, казах, аз ще замина. Да. И минавайки покрай външното министерство, там имаше номерата на тези, които са пуснати да заминават. Аз без много-много така погледна и видях. Моето число беше числото на дявола. Три шестици. 666. Стоянка минава. Заминава за Прага. Аз, когато бях млада, много вярвах. И ходех на Кръстова гора и не знам какво е, не знам какво. И измолих сякаш, че брака си с мъжа ми в Гърция. Добре, измолих го този брак. И просто е измолен. Това, което исках, то се случи като чудо се случи. Да дойде един човек след два месеца да се ожени, толкова си се молил. Добре, да, обаче отидах там и не бях благодарна на Господ. Има друго да ти кажа. След което се приключи историята. Връщам се в България. Вие тук на купони и такова. Нямаше нищо за ядене. Една сутрин, двете с нея в Драгалевци, излизам на двора и викам, Господи, искам да живея с нея. Искам да изживея живота си с нея. Ето, заклевам се. Е, сякаш, че Господ ме чу. И до ден днешен, само че някой път, когато много често се скараме, си казвам, Господи, ти ми даде каквото поисках. Аз го поисках, ти ми го даде. Сега съм длъжна. Внимавай какво си пожелава. Разкажи ми за деня, в който е роди. Спомниш си, хубаво време ли беше? Какво беше? Неочаквано е било, защото... Първи април. Моята свекър вечер, Мери, е черпила тогава в клуба на журналистите и никой не е вярвал. Всички викали, айде, Мери, стига той първоаприлски майтап. Още по-чи усмаче, да, ти не си очаквала, 8 месец. Един месец по-рано. Да. Върнах се вкъщи и казах на баща, води ме да раждам. Как ще раждаш, ме един месец по-рано? Ще видиш, викам, и наистина, водата ми изтече още вкъщи. И когато я родих, тогава повярвах в Господ. Да. Може би един от първите пъти. Казвам, благодаря ти, че ме даде това дете. Такава радост беше. Никога в живота си. Някои са ме питали. Кога? Коя роля? Много съм се радвала на роли, но така както сега ми родих. Никога в живота ти. Първо са ти дали едно друго бебе да кърмиш болницата. Не, не, не. А, да, грешка. Две недоносени. Веднага. Изнъж ми носят едно бебе много хубаво. Викам, това не е моето бебе. Как не е това, вашето бебе? Кой номер е бебето ви?
Викам 40-ти номер. Права сте, това е пети номер. За майка ти казахме, за баща ти нищо не казахме. И той е бил много образован човек, бил е любимец на Фердинанд. Моя баща беше рядко образован човек. Той е завършил във Флоренци, в Италия. Знаеше италиански перфектно и всички европейски езици, и всички арабски. И знаеше арамейски. Езика арамейски? На Христос. Сериозно? Да. И когато бяхме евакуирани в Трявна, и много хубаво, това беше последната му така, той имаше тумор в мозъка. 7 години живя с този тумор, но понеже беше много буден човек, той живя. Особено в Трявна, понеже в Трявна бяха евакуирани все интелектуалци, писатели, да, и художници. Моя професор Балабанов, аз завърших класическа филология преди университета, по настояване на баща си. Вика, вземи си хляба в ръцете, поставя, ако щеш и... А да не кажа думата. Клас в шеста ни са... Има и вика професия. И беше прав. Да. А той обичал се... толкова много театъра и самия той е в Народния театър, но не... Той беше не е прав. Между... Той беше напуснал Народния театър като драматург. Така ли? Не му беше интересно, не. А, не му вече театъра беше извехтял малко. Затова и аз отидох в сатирата. Да. Тогава стана сатирата. Аз и Калоянчев избягахме от Народния театър в сатирата. Защото в сатирата дойде Методи Андонов от Бургас, който създаде един нова вълна, театър, да, един жив театър, един истински театър с много култура и с много любов към света. Да. Към нещата, в истинските неща. И много се разбирахме с него в това отношение. А вие се разбирахте, май с него сте се разбирали във всяко отношение, защото разбрах, че по-специална е била връзката ти с баща ти, не с майка ти. А, с баща ми най-вече. С майка ми е. Не. Не, че не съм я обичала. Не, майка ми, например, тя се грижеше курортите да бъдат на ниво. Един месец на море, един месец на Балкан. Ето, я виждаме красива жена. Непременно. Да. Това е обязателно. Баща ми не можеше да ходи на море заради... Тумора, да? Сърцето. А, заради сърцето. Не беше добре с сърцето, а и много нависоко на Балкан, не? А ние в Копривщица. Да. Най-високо. Ди, където отиваше елита. Там прикарвахме великолепно. Тя се грижеше да бъдем добре облечени, добре нахранени, добре... Дали съм чела достатъчно? Грамотни, образовани, да, да. А баща ми знаеше, че това ще стане без да ме кара. А-а-а. Да. С него помня, че имахме спорове върху война и мир дълго време. Той ме попита, кой е върховният момент за тебе във война и мир? За него сигурно е различен. Да. И аз тогава казах, искаш ли да ти кажа кой? Ти ще ми се и смееш в първи момент. Смъртта на малката княгиня. Той се сети веднага, каза. Мисля, че се досеща, но обясни ми защо. Викам, защо ли? Защото, викам, тая малка княгинка Балконска, горката, на младия Балконски, да, стария Балконски, тези двама висши аристократи, защото те са князете им на степени. Княз, княз, не, и княз светлейше. Да. Това са балконските. И когато умира малката княгиня, която е имала уста малко като на зайче, така, да, тук, и в смъртта си, виж сега големия писател как е убил един миг, който остава винаги в живота, в душата на, един, на едно младо момиченце, което е усетило. Тя застанали двамата балконски баща и син над малката графиня, която винаги е била леко. Какво правиш, мамица ми? Добре, ще ти добре. Не. И си гледат високите книги и така, така. И са имали за много просто тя също в неба. И сте прочели тогава, пише Толстой, прочели се на име, на лицето и въпроса. Защо ме презирахте толкова? Какво толкова? Толкова ли бях нищо? Да. Това са прочели баща и син на смъртния удар на... Да, тази, да, която са презирали. Виж, голям писател. И трябва да го разчетеш. Да. И баща ми само каза, браво, моето момиче. Аз не го бях усетил, но ти... Значи с него си говорила много повече, отколкото с майка си. С че него той ми прочете най-напред, той ме запозна с Достоевски пръв. Аз съм малко дете, не ходя на училище. Да. Заспивам. Той влиза с Достоевски. Четете аз Достоевски, не го знае кой е Достоевски. Не ходя на училище. Да.
И прочета един разказ, много страшен, казваше му, той не е известен. Да. За един крепостен, който трябва да отдави кучето си, за да угоди на господарката си, която иска това куче. Той каза, аз ще умра, но без това куче не мога. Е тогава отдави него и себе си. И той дави кучето и себе си. И аз, цялата ми възглавница до сутринта са в мокра. Майка ми не знае. Баща ми каза, да, и аз само го попитах, татко, кой е този човек, който е написал това нещо? И той каза, има един писател, казва се Достоевски, той е руснак, yeah. Много е рано за тебе, има време. И после след запорасах малко повече, ми прочетах Пролетни води, она е любов на италианката с руснака. Така ме запозна баща ми, така с Достоевски. Искам да ти кажа, че той по този начин с мен не контактуваше. Да. А майка ми пяно. Ама ти пък казваш, че е била много земен човек. А не бе, много... майка ми... Аз си гледаш и собствената култура. Кажа вече аз малко. Кажи за нея. Майка ми беше много земен човек, много свесен човек, много здраво стъпил. Корена разлика. Стъпил на земята. Да. Много интелигентна. Аз не знам защо наистина нямаше. Ама всеки има така, с някого връзка. Ето и аз имам силна връзка с нея, с баща ми нямах. Да. Не, имах една възможност, като имала, сте живели заедно, да, може ли да го познаеш по... да. Да. Не, аз го познавам да, много добре и аз приличам на него. Аз въобще по характер, по всичко си приличам на оня род, на другия род. Много добре го познавам, да, и не съжалявам, че приличам на тях. Не, че нямах връзка. Но си имам връзка с повече с да. Това, защото с Нейчо Попов, тъй като да, той ме отгледа. Да, да, така се случи. И аз чакай малко нещо интересно, което аз не знам. Майката имах връзка на, по латинския. Аз старогръцки усещах го, но не толкова, защото там е много философия. Много... Имах връзка на латинския. Но латинския Овиди да, беше любимия да. Автор на майка ми. И неговите метаморфози бяха гениални. Той, например, първата му метаморфоза е сътворението на света. До ден днешен учените искат да открият как е създаден света. Амета, а Овиди го е казал. Именно в ерата ни муз, мутасата с дите реформус. Началото бе хаос и оттам нататък, как от водата, е, от най-малките животинки, се ражда, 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 ражда и се ражда света. И това са метаморфози, такава поезия. И моята майка казваше, за мен е татко ти е увиди, много го обичам. Но той е бил много нещастен, това е последно, което ще кажа, защото е бил заточен от Октавиан в Румъния, в Томи, в Костенча. И никога Октавиан не му е простил. Да. Никога не го връща в да. Добре, с друго Италия, да, да. В Рим. Пак... И казва, и само два реда има писани от Овиди. Майка ми го прочете. Тук съм, защото видях, тук съм, защото чух. Той е бил дворцов поет. Да. И майка ми викаше, някой път понтаж, тя беше влюбена в баща ми. Баща ти за мен е Овиди. Сега точка. Нещо, което, да, не, точка, имам нещо искам да попитам, то не знам дори не дали е забавно, не на място е, но ти можеш да намериш и в най-голямата трагедия нещо смешно и смяла си се на погребението на баща си. Да. О, това е нерви. Не. Може да, така, нерви, да, но... И смях се, защото имаше един актьор, Борис Пожаров, така да. Отдавна беше покойник. И неговата жена беше дошла на погребението на баща ми. И както баща ми е в ковчега, и аз съм с моята първа приятелка Илияна Симова, която умира в Италия. Тя умираше за Италия. С баща ми всички говориха на италиански. Сега за баща ти става въпрос. Остави Илияна. Ема, и... тя явно смеха е свързан с нея. Пожаровица се надвесила над баща ми. Говори. Господин Мутафов, като отидеш при... Борис Пожаров, се казваш. Като отидеш при Боро, ще му кажеш, че съм му верна. Тя беше на 85 години, когато му верна. Все още съм му верна. Кожаното пълто го обличам само когато съм на гробище. Както ме виждаш сега там. В негова чест и в чест на Коста. И така ще си умра. Да предай му моите целувки, моите поздрави и моята верност. И аз, Илияна до мен. Не дай ма, тега ма, татко ме е разбрал.
Със сигурност, но само още малко за детството, защото, Муки, каквото и да е било детството, ти си била щастливка заради това, което каза преди Маничко, заради хората, с които ти се срещнала през това детство. Ти също, хората, с които те е срещал баща ти като дете. Това са невероятни личности, за които ние можем само да четем. Но когато живееш в общество, ти не си даваш сметка, че ти си там, а просто си ти свикваш с това. Да, че това е нещо нормално, част, да. А то е така, както ти казваш, наистина. Аз с Радосвета Бояджиева бяхме големи приятелки. Тя па беше много талантлив диригент. Да. Не я оцени Караян. И я викаше да работи при него. А тя не отиде заради детето си. А баща ти е работил с Яворов, с Пенчо Славейков, въобще с такива имена, които познавал се с един пели. Ние сме от този род. Моя баща има майка много красива, която той... И на този род прилича. Голям род сме. Е избягала с любовник. Еми, какво да правиш? И умира, тя умира, ама тия Славейковите са много покрити. Баба Славейковите е възпитала баща ми. И бил е много палъв и го е връзвала на едно дърво да мирува. Двора. Да, той много обичаше Пенчо. Да. И наистина, той не е вазов като талант, но той пък има много интересни култура. Немска, европейска. И е много искал да европеизира малко, малко нашата литература. А за Яворов какво казваше? За Яворов казваше, много губиш. Вика, много сантиментален беше. Много чувствителен. Най-малкото нещо го вълнуваше. Най-малкото нещо го сриваше или го издигаше. Лора беше, вика, същата. Те си приличаха. И за Лора също, майка ми много обичаше Лора. Те са в един клас. А Каравелова и Бела беше клас. Майка ти е учителка на Лора, не са в един клас. Каравелова е учителка на Лора. А майка ти беше на Лора. На Лора Каравелова. Да, и понеже майка ми е била най-силната ученичка, веднъж е сбъркала по старославянски. Ага. Някаква грешка е направила. Грешка, да. И винаги, като взимахме тефтерчетата, Лора идваше, дай си тефтер да видим. Отгоре до долу ли са шести. И по старобългарски пет. Та мама! Пък вика, тая мама, нейната мама, вика, излезе да права. Аз съм направила грешка, голяма работа. Но Каравелова е помна. Много добре. Добре, като говориш за такива любови сега, Яворов, Лора, не мога да не те попитам за Дора Габа и Багряна. И с тях са... Ами да, много близка бях, да. По-близка бях с Дора Габа. Багряна не може да става близка с хора. Така ли? Не. Тя си имаше... Сдържан човек, хладен. Сдържан човек, много сдържан човек. Само един път се изповяда пред мен и каза, тя не знаеше... Две жени познавам, които не познаваха звателния пънеш. Едната беше Блага Димитрова, която ми е съученичка. И ми викаше Стоянка. Да. О, днес българския никой не познава звателния пънеш. Ама не, Блага завърши българска филология, славянска филология. Тя беше много умен, много културен човек, много момиче. И много красива беше. Много. Да. Но ми викаше Стоянка. Викам, ти... Звателен падаш, не знаеш ли, че имаме? Ех, Стоянка, моля да се стига. Така се изострява. Вносно малко звучи. Другата беше Багряна, Стоянка. И един ден ми каза, вече устаряла, бяха издели компаньонка. Трябва да ти кажа, че тогава се грижаха за културата повече. На една Багряна. Издеха компаньонка, да не се движи сама, да не падне по улицата. А сега на мене, кой да ми вземе компаньонка? Аз ще взема компаньонка, стига да искаш веднага. Само че няма да търпиш и два дена. И тогава бедена, каже, къде ми е лошата муки. И повяда Багряна и разбрах колко е обичала майка си. Стоянка, майка ми почина. Сестра ми почина. Не знам коя. Останах сама. Да, госпожата, тя е много добра, но е компаньонка. Много откровенна беше с мен, не знам защо. Идваше много често на гости на Мери, на свекърва ми, но бяха чужди. Добър ден, добър ден. Разговорите бяха. Днес времето е много хубаво и защо вали дъжд?
Не ти трябва компаньонка, имаш си най-прекрасното същество. Имам ти какво? С нея те разбирам. Ни най-малко. Не можем ни една с друга, не можем ни една без друга. Добре, да, какво е тежко на характера ми, кажи на Стояна? Тя е... Не може да разбирам. Като прочетем нещо... И моя, и нейния не са лесни. А като прочетем нещо... Претенциозна ли е? Какво? Откъде идва конфликта? Или... Какво четем? Като прочетем книга, какво? Еднакво я разбираме. Тогава, да. Говорим, да. Ама ние вече с годините нещо вземе да не виждаме, те много и не четем. Много трябва. Откровенно. Ема, какво да... Изобщо не искам да спирам разговора, но трябва да видим реклами и продължаваме веднага след това. Кажи, претенциозна ли е? Защо те? Какво ти тежи? Не е претенциозна, бе. Просто ние сме се уморили. Виж кога. Това е едно неестествено съществуване. Майка и дъщеря. Защо? 40 години. Защото пак не разбираш. Искам си дъщеря ми до 40, до 50, искаш до 100. Си, аз така си поисках, обаче не е така. Би трябвало да всеки да си има семейство, а не всеки, ами аз да си имам. Как да си имам, ама да си... Еми сега си няма, ама искам да си имам. Ама не слушаш, ма говоря, стига. И затова тук става една умора, всеки се дразни от другия. Тя се дразни от мен, аз се дразня, тук става едно дразнение. А като излеза не мога аз без нея и тя не мога без нея. Значи тук е някаква кармична връзка, не знам, много е трудно обаче. Трудно е. Някакво изпитание. Ходил ли си някъде на такива астролози, нумеролози да ти кажат има ли такава или не вярваш? Ама като по-млада много ходих и има такава. Ама аз го усещам, няма нужда да ми окаже никой, аз вярвам в тия работи. Що книги прочетах. Връзката е... Не може да се скъса. Не рушима. Тя до тук не скъса на край. Аз чрез брак... Съюз нерушими. Не става. Брак в Гърция и пак тук. Просто е... И то беше особена причина. Замаш ми кажеш за това, защото аз четейки, гледайки, не мога да разбера каква точно е причината, но... Така да е, ще ми кажеш за това. Първо знам, че Богдана те запознава, но това след мъничко само искам да те питам последно за детството си, казваме 2-3 думи, за твоето и на Муки. Забележителни сторутии си правила като дете. Сега почваме за чандиите. Дето е ходила по покривите. Тя ги нарича чандии в книгата си. Чандиите ли са покривите? Да. Там беше моето място. Горе, отгоре на чандията. Да. И не написахме в книгата с Лена Иванчева, дето са като сирени на гимназията. Това не го написахме. По време на войната. Се качихме с една друга на Светомир Иванчев, съпругата. Тя ми беше ученичка. С нея и с Радосвета се развидахме най-много, защото бяхме най-луди. А с Радосвета така се сбихме. Така се сбихме, че едва бакорешлива ни раздели. Сега качи, как се качихте на... Като две котки ръмжащи. И то защо? Защото Радосвета влюбена в Байрон. Байрон отива в някой друг. Тя винаги беше в мъртвец влюбена. Добре, разкажи сега за гимназията, деца да беше извадена да скача да пие. И тя винаги си слагаше Байрон така. Ето за това. И Байрон седи. И аз ти написах, стига с тоя куцлю. Па после аз се ожених за куцлю. Ще кажеш за гимназията, деца са качвала на покрива или няма да кажеш? На покрива с Елена Иванчева. Война. Виж как добре ми партнираш ти. Да, аз много по-добре мога ти партнирам, защото ти си деликатна. И какво? Война. В средата на войната, най-страшното време, ние двете па бяхме много гласовити. Аз бях сопран. Свалих го на пианото нарочно, за да играе характерни роли. Иначе бях колоратурка и не можех да се търпа. Да свила къй и да играе инженю. Айде, това ми е чужо. И двете, като почнахме да видим като сирени, ама точно като сирени, нямаше разлика. Цялата гимназия се изпокри и целият квартал. Мърши като са сирените, които за войната се пускат за бомбардировки. Това е подсъдно. Така е направено. Това е затвор. Ама вие с деца без акъл. Ама какво става? Свършва историята. Аз се чупих леко, като знае какво ще стане. Първо отидох в къщи и оставих едно писмо, защото класният ми беше Милев, който стана професор. Класик.
Какво написам? Той ме беше дигнал. Имахме класно по старогръцки. Понеже майка ми ме показваше по старогръцки. А старогръцки има 60 неправилни глагола. Всеки е различен. И там беше най-болното място на всички ученички. Кой глагол, кой е? Много мъчно. Аз ги знаех от майка си. И какво написам? Не, аз написах класното усъвършено, единствено. Нали се отиде вкъщи? И ме дига Милев на дъската да напиша правилната форма. Обаче аз пиша много лошо и до сега. Да. А за сега па не си разбирам самата аз какво пиша. И аз. И пиша, почвам да пиша глагола и стигам до капа. Капа е къ на латински, на гръцки. Да. И, ама каква капа съм написала? Някакъв. Това викам, напиши капа като хората. Бе. Коя е тая буква? Викам капа. Аз не виждам да е капа. Напиши капа. Викам, аз съм я написала. Но това не е капа. Аз не мога. Как не можеш? Ти не можеш да... Ти не знаеш ли какво е капа? Толкова знам, повече не знам. И той каза, който не знае, две получава. Така ли? Викам, добре. Извадих си бележника от чина. Извадих. И той ми цапна една двойка в бележника. Че не можах да напиша капа. Така е. Нищо. Аз си седнах. Обаче набирам. А бях влюбена в него. Това беше много интересен. Тук друга линия сюжетно се прокрадва. Помня, че бяхме на екскурзия някъде. И една змия се показа. Аз се направих толкова оплашена. Супари на мата му. Господин Милев, умирам, за да ме дигне. И той ме дигна на ръка. Да, само ти го можеш това. Добре, кажи ми, сега вижте като сирени, отиде си вкъщи. Аз се скривам в градинката, свети седмочисленица. Аз съм така. Първодивическа. И чакам да излезе Нина. Единствената ученичка, която нямаше баща, и в чиято къща майката нямаше да ме попита, защо Стоянке не се прибираш да си спиш в къщата. Имаше си приятел и беше все едно, че Стоянка спи от тях. Нина излезе от едни храсти, аз излезах от едни храсти, скрита. Нина върви много умислена с чантата, а тя живееше на 6 септември. Викам, Нина, Муцо, вих. Ако знаеш какво стана в училище, баща ти дойде, Милев се оплаши, директор иска да го уволнява, то така не се постъпва с чувствително дете. Всички взеха твоята страна. Прибирам се вкъщи. Значи викам, Милев оплаши, Милев много се оплаши. Е, това исках. Аз гледам дете, сега гледам дете вече. Много дете. Нина, викам, сега вече съм отдукната така по вас. Майка ти няма да ме догоня. Ами, мама няма да... Разбере. Добре. И... Тя ходи на курс по немски, тая она, аз седа стоически. Докато един път тя ме е съжалила, защото е видяла драмата вкъщи. И каза, Муцома, не смей да ми каже истината. Муцо, айде, ма, ти ще полудееш от самота. Ела с мен на курса. Затхалите. Кой вика ще дойде да биде от вас? Затхалите. Там. Отиваш. Кво виждам аз? Майка си, нейната майка на... Лена. Да. Баба ти? Не, на майка. Да. На приятелката ми, майката, която ме е издала. И самата приятелка. Аз само и казах Юда. На приятелката си, защото разбрах кой ме е. Отдето е разпряла кошницата. И тя тогава каза, Стояно, не може, баща ти ще умре, ма. Ти разбираш, нали обичаш баща си? Да, много го обичам. Тръгвай да го видиш, защото... И аз... И така се размина тая идиотия с зелените. И минахме по край, имаше една сладканица Пачев. Най-хубавата беше Виенската, да. Която се носи разкошни пасти. Обаче там видях един салам направен от шоколад. С бели шоколадени, такива. Толкова голям. Викам да се побира вкъщи, ако ми купиш този салам. Тя е с претенции. И тя ми купи този големия шоколадов салам. И аз с салама под мишница влизам в нашия двор на Дундуков, в нашата къща, която е заборена от бомбите. Татко, като ме видя на двора, седеше покрит с едно одеяло. Оф, Милия. И само каза, татко, това, че ме вижда. Нищо друго няма значение. Нищо.
След което казах, аз повече няма да ходя на училище. Как няма ходиш, ма? И ти свършваш гимназия. Викам, няма да я свърша. А как няма да я свърша? Няма да я свърша. Бе, глупости бе. Само ако ми се извини, Милев. Майчице, майчице, майчице. Изкрънкаха му едно извинение. Приятели бяха. Да. Голям класик беше. Да. Голям професор да. Стана после. Но ти се извини. И получавам писмо. И татко ми каза, ето, в писмото той ти се извинява. Да. Ама, защо стана цялата история? Защото когато си тръгна, Милев, след като аз си бях седнала, той вече на прага на вратата, аз казах, идиот! И той чу. Върна се и каза, кажи на майка ти или на баща ти да дойдат. И оттам тръгна се разплетена. Ясно. Аз викнах, идиот. Да. И получавам писмо от него. Ще напишем вашата трябва обещание на му. Много материал. Да. Аз с обещанието влизам и викам, ученички, ето защо съм тук. Милев ми се извинява. Ле-ле-ле-ле-ле. Разбирам те до някъде. Така, ти обаче ми кажи, в детството ти имала ли си, правила ли си такива щуроти или ти беше не, друга? Тя. Как да е, не. Тя се е, тя другите не, тя са не. Не, тя домашни, да вкъщи. Аз аз не се гордея с тези неща. Тя ги изкарва като голяма гордост. Да, и те са забавни, не да, ли? Те са забавни. Това е моя характер. Може да се изкажа. Ти ме питаш. Точно така, да, кажи, кажи сега, слушам. Аз също бях много палаво дете. Също бях, забравя, че съм зодия Овен. Вие сте в много овни, да. Да. Майка ми е овен. Сменени са родите. Да, сменени. Да. Също много, много палаво, също много буйно. Обаче аз играх с повечето с момчетата. Аз после след като пораснах в пубертета, станах някаква такава... Ама карало ли ти се за нещо? За някаква щуротия да си направил или не ти се е карало? Аз не. Тя нямаше време за това нещо. Тя търбеше на толкова преден план, че тия неща е въобще пък... А и тя е широко скоредна в подпишка. В това отношение тя ни обръщаше внимание. Ако ще е да събора къщата, не беше да ми се скара. Не. Не се сърдеше за такива неща. Разкажи им малко за баща си наистина и как прие ти това, че се разделиш, защото колкото е си била малка, си осъзнавала само, абсолютно... Само, че не искам намеса. Ти кажи там на меса не желая. Кажи. Баща ми на мен ми е баща. Ако почна за нейния баща... Сега, аз много тежко понесах развода. Аз бях само на 3 години, когато се разведоха. Така ли? Аз мислях, че ти значи не си спомняш, Мунки. Помня. Помня отрязването на крака, помня тежките сцени в къщи, помня баща ми... Просто не ми се говори с патерици, всичко помня. Той бил млад човек. Много млад, да. той е страшно, той е също овен, той е страшно силен човек. Цял живот изкара с един крак. Все пак, колкото и да е аз това нещо, не го забравям. Нищо, че обичам Нечо Попов. И помня развода и повече вече почнаха големите скандали между Мария Грубешлиева и нея. Кой да ме вземе? Аз обичах много нея и плачех непрекъснато, но тя смяташе, че те бяха тогава страшно. Те бяха една голяма писателска двойка. И аз, например, тя смяташе, че аз след като са те толкова добре материално, аз съм добре. И да ти кажа нещо много тежко. Значи на морето, като сме ходили, аз отивам с баба ми и дядо ми, всички деца с майка си и баща си. По цяла нощ съм плакала за майка си. А ви не си го усещала толкова много? Да не го усещам, аз вече бях на 6-7 години. На тези години децата така ли не чухат при баби и дядо си обаждат им глезади? Не, аз съм била, без да си правя такова, аз бях много чувствително дете, много ранено от този страшен развод. Баща ми на една страна със семейството си, тя по турнета и аз с баба ми... И с моето семейство. С което от моето семейство? И аз после... Нечо Попов, чуждия човек ме прие. Да. Чуждия човек разбра. Къде е драмата в душата на едно дете, което расте така? В семейството на баща ти не се ли чувстваше добре? Ни тук, ни там, така ли? Ни тук, ни там, да. Ни тук, ни там. Ти там имаш брат. Там не станахте ли близки? Ами, виж, като едно дете ревнувах, че брат ми все пак е от друга майка. Живее с тях, има по-виждал с такива неща. Да, едно дете не може да разбере тези неща. Или дори като ги разбира, още повече се травмира. После аз как ще обичам тази чужда жена? Тя не ми е майка, тя отнела баща ми. Сложно. Сложно детство. Много сложно. На колко беше, когато в живота ви се появи най
Мичо? На 6 и ще кажа нещо, което ще го кажа аз, за да не избърза. Когато се появи Чечнечо, нали, преди беше връзката с Лео Комфорти, ще го кажа. И тя ще каже после защо се раздели с Лео Комфорти. Но аз, като видях Нечо Попов, веднага страшно го харесах. Веднага, не знам. И тя един ден идва при мен и ме пита: Муки, майче, на кого искаш да служена? За Чичо ти Лео или за Чичо ти Нечо? И аз казах: за Чичо Нечо, защото като порасна, аз ще служена за него. Толкова много го харесах Нечо Попов. И тя служена. Но ти защо избра него, а не Лео Комфорти? Защо избра Нечо, а не Лео? Тук вече тя ще каже. Аз... Ще ти кажа защо. Много ме обичаше и аз го обичах. Макар че Лео не беше хубав, но той беше много надарен. И много духовит. Така се смеехме с него. Той ще каже нещо, от което аз не можех да се завзема от смях. Толкова духовит. И аз се бях много влюбила в него. Много силно влюбена. Не ми вярваха хората, но мен ми е все едно. Аз не мога да бъда с човек, когато не съм влюбена преди всичко. Той замина за Израел. И като се върна, това бяха годините, когато нищо нямаше по магазините да се облечеш, да купиш нещо светло. Просто ти взех ти работи. И ни вехтошарски магазини, уж оказиони, да. А те хората си хвърлили боклуците вече. А той ме отрупа с куфари, с най-скъпи, най-истински материи. Аз си уших едни разкошни туалети. Той беше облечена като кралица. И чакам подаръците, подаръците. А викам за Муки. Ей! Той се удари в главата. Ай, обичаше много. Yeah. Така е забравил. Случва се. Чичо Нечо никога не ме е забравил. Никога. Тук нещо стана. Така отрази. Но, да те боли. За пръв път проявих разум. Не, няма да ти отида. Аз няма да това другата глупост, която направих с баща и чето. Аз предизвиках развод. Що стана? Но постепенно охладнях към този човек. В момента, в който се влюбих в Нечо, просто освободих сърцето си. Да. И казвам, срещна ли човек, влюба ли се, там съм и той ще ми е фанен за опашката. И така стана. То бяха после молби, плачеше под прозорците ми. На другата година донесе подаръци. Сърви да. Ги. Те едно ми беше. А една, ще кажа, купиха ми една топка от тъци и ме лъжиха, че Чичо ти Лео ти я донесе, сега ти ще продължиш. Един печат сложихме в очи. И аз пред децата, Чичо Лео ми донесе топка от Израел, Чичо. А всъщност това за майката е много... Това беше за мен край. Затова се разделих с Лео. Да. А вярно, понеже виждаме много хубави, аз виждам зад гърба ви много хубави снимки, ма виждат ги и зрителите. А вярно ли, че Нечо Попов се е отказал да има той дете, защото да, толкова е обичал Муки, че не го е интересувало, ще има ли собствено? Да. Той каза, аз не желая да разкъсвам на две душата си. Леле. Това е моето дете. Това е. Как я обичаше? Боже! Гала, аз искам да кажа нещо. А ти кога го знаеш? Веднага ли започна този не, човек да го откриваш като баща? Защото... Не, полека. Той трудно ме спечели. Трудно се спечела вече едно такова дете, което чуш човек. Като ми кажеш през какво си минал, аз мислях, че ти не си ги усетила като малко всички тези неща. Очевидно вече си била... Но ще кажа... Да. Трудно но ще кажа нещо про човека, който вярваше в мене, че ще стана актриса. Още бях 18-17 годишна, беше Нечо Попов. И няма да забравя, Нечо беше европейски актьор. Да. Той си отиде просто на върха, когато трябваше да направи кариера като актьор, режисьор, той си отиде. Всички европейски, ти знаеш. Той в мъже в командировка прилича на Марчело Мастрояни, филма, да сте го гледали. Да. Извинявам се. Той идваше при мене в тежки моменти, когато тя не разрешаваше да пуши, защото той имаше два инфаркта. И идваше при мен и Муки, можеш да запаля една цигара? Викам, може, че Нечо. Той тогава казваше, Муки, аз съм била на още във Вити студентка.
От теб, сега, да, от тебе ще излезе голяма актриса, но Чичо Нечо няма да идва на гроба, ще идваш на гроба, няма да го имаш, идваш на гроба ми, да, и ще си го спомнеш. От мене голяма актриса не излезе, но това, което каза, че той не живя и аз ходих на гроба му, няколко вече месеци, година след като ви говориш ти неща, се сбъдна. Той казваше истината. Не се сбъдна другото, като актриса. Още нещо не се е сбъднало, защото ти, той не е искал да има, искала цялата му любов да е към Муки, към, като към дете, но ти, тъй като каза открито, че си правила аборти и от него си махнала дете, не съжаляваш ли за това? Не ти ли е криво сега? Можеш ли да имаш брат или сестра? И на него му беше тогава мъчно. Виж какво ще кажа. След като видях, че останах сама, а той е знаел, че сърцето му не е добре. Защото всяка втора дума му беше, когато говореше, виж, да знаеш, беше като... Ще умра, няма да ме има. Мене няма да ме има. Викам, стига с това вече, мене няма да ме има. Слушай, какво ти казвам? Мен тогава рече, няма да ме има, но ще стане това, това. Каквото е казал се. Щеше да имаш едно дете от него, обаче. Грешка сега съжалявам. Няма. Грешка, ясно. Като направим някаква грешка, се лесно след това си казваш. И по характер щеше да е по-меко, защото баща ти беше с остър характер. Като човек. Твоя. Да, да, еднакви, еднакви. Даже малко повече твоя. Ние с него се биехме. Кой надделяваше? Абе, майче, Овена. Леля един път... Овена си отиде. Той е Овена, това... Бяха маскирана само. Все едно, че с черни очила. Абе, как ги беха оформила, бе? Така съм го ударила, че тук е една лилава, тъмно-лилава маска. И ходеше с черни очила по улица. Да прикрия. Забавно си, не можеш да отречеш, че ти е, можеш да се ядосваш, но ти е забавно много. Да, трудно, но е много интересно. Забавно беше, да. И мене беше забавно. Сега обаче... Съкърна ми беше много оригинална. Артистична беше. И се смеехме много, тя имаше чувство за хумор. Сега... Людмил беше малко мълчалив, но пък много наблюдателен. А той беше вечен посредник. Ага. Мери го праща да ме моли да я пусна, защото аз ти прибера детето. Нещо ми го прибери, това дете стига вече в две къщи е живяло. Идва Людмил. Людмил беше много кротък, добър човек. Това е дядо ти, така ли? Той не е, той е втори баща на баща ми. Но тя му викаше дядо. Но аз му виках дядо. Той обичаше и там разводи. Той беше естет и много обичаше красиви хора. Понеже Мери беше много хубава. Той... Аз на нея прилича. Да, тя на нея прилича. На тебе прилича много. Когато се ожени за мен е Грубешев, първите му думи бе, то грозничко бе. За кой бе, кой? За кой казвам? Людмил е ка, Мери ми го казва. За кой грозен бе? За мене. Тя беше много сладка като мама. Много сладка. Мери беше красавица. Аз пък намирам, че сте различна красота. Моля, ти беше много. Айде, виждали сме ти, виждаме и тук снимки, какви ги говорим. Много сладка. Много сладка. Много ме обичаш. Чакай, чакай малко, ще ми го разкажеш веднага след като видим рекламата.